Здравейте на всички и добре дошли на днешния вебинар. Благодаря за проявения интерес към днешните теми. Аз се казвам Ганчо Ганчев, съм главен експерт-координатор към Национална служба за съвети земеделието в офиса в Стара Загора. Имам удоволствието да ви представя и днешните лектори, които са от Тракийския университет в Стара Загора, като наши дългогодишни партньори на службата, които ще представят доста интересни теми. И първо искам да представя професор доктор Стефка Атанасова от Аграрния факултет на университета, която ще ви запознае с използване на сателити, дронове и портативни спектрални инструменти в интелигентното растениевъдство. След това лектор, след нейната тема, ще бъде асистент Ферихан Емурлова, също от Аграрния факултет на Тракийския университет. Може би размених темичките. Нейната тема ще бъде използване на сателити, дронове и портативни спектрални, а на професор Стефка Атанасова ще бъдат основни насоки за развитие в интелигентното растениевъдство. И не на последно място, за сега доцент Георги Беев ще ви представи основни насоки за развитие в интелигентното растениевъдство. Ами сега да дам думата на професор Стефка Атанасова да ви запознае с нейната тема. Здравейте! Искам да ви разкажа някои неща, свързани с използване на сателити, дронове и портативни спектрални инструменти в интелигентното земеделие. Първо, какво може да определим и каква информация може да получим? Можем да определяме вида на растителността, да определяме стадия на вегетация, да правим оценка на продуктивността, очакваните добиви, да определяме състоянието на растителността. Дали са здрави растенията, дали имат някакви заболявания, дали имаме засушаване, недостиг на хранителни вещества и така. Какво стои в основата на използването на спътникова информация и информация от дронове за анализ на растителността? Първо, имаме разликата в поглъщането и отражението между органичните и неорганичните вещества. Имаме разлика в отражението между почва и растителност. Растителността също така, поради наличието на хлорофил, има голяма абсорбция в червената и в синята област на видимия спектър. И отразява в зелената област и в близката инфрачервена област. Още формата и размерите на листата, цялостната форма и повърхност на растенията, съдържанието на вода в тях и така нататък влияе върху наблюдаваните спектри. Ето малко информация как се променя спектъра на отражение в зависимост от състоянието на растението. Ако имаме лист от едно и също растение, но в различни състояния, което е зелено преимуществено, имаме ето такъв спектър на отражение от растение. Когато стане жълто, съответно значимо се променя спектъра. Когато стане червено, отново имаме разлика. И когато изсъхне, стане кафяво, вече имаме друга форма, друг вид на спектъра на отражение. Също така стрес, породен от дефицит на влага или заболявания, води до същото промяна в отражението. Да кажем, ако за здрави растения ще имаме ето такава форма на спектъра, за стресиране ще имаме ето такава, за силно стресиране ще бъде друга формата на спектъра.
Ето малко информация при соя увреждане на клетъчните стени, колко драстично се променя отражението в близката инфрачервена област. Значи, това са здрави растения. Това са растения, при които имаме увреждане от 11,9%. Това са растения, при които имаме увреждане от 43% и 87% вече имаме съвсем различна вид на спектър. Това са малко данни за отражението от растителността в зависимост от съдържанието на влага. Отново виждаме, че особено в близката инфрачервена област имаме много големи разлики в зависимост от съдържанието на влага. Също така, по отношение на идентификация на различните видове растения, основните фактори, на които се основава идентификацията, са размера на растенията, формата на растенията, височината, сянката, разстоянието между растенията и така нататък. Това позволява да се прави идентификация на полета с различни култури. И тук може да видим, че ако имаме ливада, насъждение с рапица, с картофи, с луцерна, имаме различни такива криви на отражение от съответните площи. Една по-детайлна информация за състоянието на растенията получаваме чрез така наречените вегетативни индекси, които се базират на отношение между отражението в видимата или само в червената част от видимия спектър и отражението в близката инфрачервена област. Дефинира се последния начин като отношение на отражението в близката инфрачервена област към отражението в видимата област или само в червената. По-често се използва така наречения нормализиран вегетативен индекс, NDVI, в което имаме разлика между отражението в близката инфрачервена област и видимата върху сумата от отражението в близката инфрачервена област и видимата. Защо се прави това? За да се получи по-детайлна информация за състоянието на растенията. Ето идеята на пресмятането на тези вегетативни индекси. Ако имаме здраво растение, видимата област ще отрази 8%, близката инфрачервена област ще отрази 50%. По формулата сметнат вегетативни индекс ще ни даде едно число, което е 0,72. Ако имаме болно растение, в видимата област ще отразява 30%, в близката инфрачервена 40%, пресметнато по формулата дава 0,14%. И тогава се получава значителна разлика между стойността за здраво растение и за болно растение. И това може да се използва за оценка на състоянието на растение. Ето, например, тук имате карта на една и съща местност през различните сезони. И може да се види как се променя вегетативния индекс в зависимост от сезоните. Това е зима, пролет, лято и есен. Освен този вегетативен индекс, имаме и специализирани вегетативни индекси, които служат за по-точна оценка на състоянието на растенията и наличието на болести. Такъв, например, е пигментния индекс, който показва отношението на каротиноиди към хлорофил А. Подобен индекс е фотохимичния отражателен индекс, който показва ефективността на използване на фотосинтетичната радиация. Един много полезен е водния индекс, който е много чувствителен към съдържанието на вода в растение. В момента има разработени голям брой такива вегетативни индекси,
Част от тях свързани с конкретни заболявания, други с състоянието на растения. Сега, откъде можем да вземем информация от спътници? Такива спътници, които се използват за изследване на Земята и на растителността, имат много космически агенции. Основните са на НАСА и на Европейската космическа агенция. От спътниците на НАСА имаме една фамилия спътници, които се наричат Landsat. Първите спътници са 72-а година и периодично се изстрелват нови с подобна апаратура и в момента е активен Landsat 8 и Landsat 9, които дават информация, свързана с състоянието на растителността. Другата програма на НАСА за наблюдение на Земята включва два основни спътници. Основните акценти са промяна на климата, атмосферата, въглеродния цикъл, воден и енергиен цикъл, метеорологично време. Основните спътници са Тера и Аква. Спътникът Тера работи от 1999 година, активен е, предоставя данни за състоянието на атмосферата, Земята и океаните, както и взаимодействието им със слънчевата радиация. Втория спътник Аква, активен от 2002 година. Част от инструментите на двата спътника са еднакви, част са различни и отново са предназначени за изследване на Земята. Този инструмент, който основно се използва за оценки на състоянието на растителността, се нарича MODIS. Това е спектрофотометър със средна разрешителна способност. От този инструмент се получават изображения на повърхността на Земята на всеки 1-2 дни, като той работи на 36 спектрални диапазона и осигурява изображение с разрешителна способност от 250 до 1 км на цялата Земя. Данните от тези спътници са достъпни. Част от тези данни директно могат да се използват. Има пресметнат вегетативен индекс на база на тези данни. Има карта на Земята, може да се отиде към съответния район и да се получат данни за вегетативния индекс на съответния терен. Друга голяма програма, която е за изследване на Земята с широко приложение в селското стопанство, е програмата Перник на Европейския съюз. Тя предлага услуги, базирани на спътниково наблюдение на Земята и наземни данни. Състои се от 6 спътника, които се нарича Sentinel, които имат различни инструменти. Този, който се използва за изследване на земната повърхност, основно е Sentinel 2. Той има мултиспектрален инструмент за изследване на земната повърхност, изображение на растителност, почви, реки и крайбрежни зони. И така нататък. Услугите, които се получават от тази програма, са няколко. Имаме услуга, която е свързана с състоянието на атмосферата, на океаните, на земната повърхност, климатичните промени и вече имаме специализирани за бедствия, катастрофи и сигурност.
Това, което касае земната повърхност, имаме раздел, който е свързан с растителност, енергия, водни ресурси, ледена, сняг, лед и така нататък. Това, което е свързано с растителността, имаме няколко такива продукта, които може да се следят. Площи с пожари, земна повърхност, продуктивност на съответния район, NDVI индекс, фотосинтетична активност, индекс на почвената влага, лесно-площен индекс и два индекса, които са свързани с оценка на добивите и прогноза на добивите. Как могат да се ползват? Ако отидем на някои от тези опции, ни се отваря карта на целия свят. С тези бутони ние можем да увеличаваме картата, да намаляваме, да ходим на съответното място, което ни интересува. Можем да си очертаваме някакъв район от интерес. Да кажем, ето тук е очертан този район. Веднага като очертаем района, ни дава географските координати. Тук може да си укажем информацията за какъв период от време искаме. Това са ни продуктите, от които може да избираме съответно и с каква разделителна способност да получим информация. Ето ни, след като изберем продукта, ни се отваря една табличка с по 10 дневки с информация. Избираме си съответната 10 дневка, която ни интересува. Тук, например, имаме информация за юни месец 2017 година. Имаме карта на вегетативен индекс. Ето това са скалите за стойностите. По принцип, вегетативният индекс се променя за растителност от 0 до 1 за зелена растителност. Колкото е по-голям вегетативният индекс като число, толкова по-плътна растителност имаме на съответното място. Ето същия район, само че в друг период, декември месец, същата година, виждате разликата в стойностите на вегетативните индекси в зависимост от сезона, месеца, състоянието на растителността. Друг такъв индекс е индикатор за продуктивността на растителността и индикатор за състоянието на растителността. Индикатора за продуктивността на растителността оценява общо състояние на растителността, като сравнява наблюдавания вегетативен индекс с данни от дългосрочна статистика за същия период от време. По-ниските стойности показват по-лошо състояние, по-високите по-добро състояние. По подобен начин работи и индекса за състоянието на растителността. И ето, например, една такава карта на база пресмет на този индекс. И отново имаме цветна скала за стойностите. Друг параметър, който може да използваме, това е индекс на почвената влага. Съответно, пак имаме цветна скала за стойностите на съответното място. И пак можем да си избираме някаква 10-дневка, която ни интересува. Друг продукт, който може да използваме на база на спътникови данни, това е
Европейската обсерватория за мониторинг на засушаването. Имаме карта на цяла Европа. Тук е карта за състояние за засушаването, като това е скаличката, която показва състоянието. Отдолу на този сайт имаме, можем да генерираме различни видове карти. Например, може да си избираме място, да кажем България. Това е карта за състоянието на засушаването на 10 месец 2022 година, първите 10 дена. И съответно виждаме как половината България всъщност е, имаме засушаване, имаме участъци, където, които са в червено, където засушаването е значимо. От този същия сайт можем да получим информация за почвената влага, за индекса на почвената влага, аномалии в почвената влага. Това е последния ден почвена влага в състояние. Това е на 8-11 състояние. Или вчера. Картата, която генерирам за вчера. Това е третото 10-дневие на 10 октомври. Това е аномалии в почвената влага. Карта, която ни показва аномалии в почвената влага. И съответно имаме тук скала, която показва дали е по-сухо или по-мокро от нормалното състояние. Друга програма, която е полезна, която също е базирана на спътникова информация, казва се OneSoil. В тази програмка можем да се очертаем парцел, да получим на база на спътникови данни информация за вегетативен индекс. Програмата ни разделя този парцел на три зони, в зависимост от състоянието. Имаме няколко различни функции, да кажем, можем да пресмятаме на база на състоянието торовете норми за азот, за калий и фосфор, като имаме възможност да покажем каква култура ще засяваме, какъв добив искаме да получим, какви са били предходните култури на същата площ. Програмката ни смята торовите норми. Ако кажем каква машина имаме за торене, може да ни генерира файл, който да изтеглим и този файл директно да използваме в компютъра на нашата машина при торене. И той ще тори съобразно, всеки район съобразно нормите, които са пресметнати. Друго приложение, това са дроновете. Дроновете, имаме различни категории дронове, които могат да се управляват от разстояние. Може да им се задава да летят самостоятелно по предварително зададен маршрут на база на координати. Освен видима камера за видимия диапазон, може да имаме камери за мултиспектрални изображения, както тук е показана една такава камера на дрон, която позволява да се получат изображения не само във видимия диапазон, но и в
близка инфрачервена област се пресметнат вегетативни индекси. Имаме два типа камери, които могат да се използват на дроновете. Едните са мултиспектрални, другите са хиперспектрални. Разликата е в броя на спектралната информация, която се получава. Мултиспектралните обикновено работят на няколко дискретни дължини на вълните, докато при хиперспектралните може да се получи спектър в целия диапазон. И това позволява от всяки пиксел на изображението ние да получим спектър и съответно да се определи в тая точка какво има растителност, вода, гола почва, гора и да се определи състоянието на растителността, да кажем, в съответната точка. Ето една идея за изображение, в което влиза и близката инфрачервена област. Ето това. Това растение, това са изображения с използването на различни спектрални диапазони. Сега, какво позволяват инструментите на дронове? Позволяват заснемане на полето, безжично предаване на данни, картографиране и обработка на информацията със съответния софтуер, оценка на културата, да се видят различия между здрави, проблемни растения и така нататък. Това не позволява в кратки срокове да се обследват големи територии, на ранен етап да бъдат идентифицирани проблемни зони в полето, като се пристъпи към диференцирано торене и пръскане, което води до оптимизиране на разходите за торови препарати и за растителна защита и така. Значи, каква информация може да се получи по наземната покривка, здраве на растителността, заболявания при растения, концентрация на хлорофил, почвени типове, замърсяване на околната среда и водоизточници и така нататък. Ето една карта, генерирана от дрон, от изображение на дрон, на база на вегетативен индекс и можем да видим състоянието във всяка точка на полето, какво е дадения момент. Друг тип инструменти, които могат да се ползват в интелигентното земеделие, това са портативни инструменти. Има вече различни такива фамилии от инструменти, които могат можем да си ги носим на полето, директно да мерим на полето и да получим информация за състоянието на растенията. Ето, например, едно такова такъв инструмент, който ни дава информация за вегетативен индекс, който е свързан с съдържанието на хлорофил в растенията, работи на две дължини на вълните на 660 и 740 нанометра, директно пресмята вегетативен индекс. Друга модификация на подобен инструмент ни дава фотохимичния отражателен индекс, който е чувствителен към промените в съдържанието на каротиноиди. Ето един подобен инструмент, NPN, който измерва съдържанието на азот в растението. Има една като щипчица, на която защипва се растението и се мери много бързо, недеструктивно. В момента дава информация. Ето още един такъв инструмент, с който може да се изследва фотосинтетичната активност, да се определя интензивността на осветлението, да кажем в оранжерии, да се определя цвят на растенията или на продукцията. Ето още един от този тип, който измерва флуоресценцията на хлорофила.
и може да се определя за определение на фотосинтетичната активност, стрес, претестване на херпециди и така. Ето още един тип уред. Това е ръчен сензор за оценка на растителността. Определя вегетативен индекс директно на полето. Сензори могат да се монтират на различна вид техника, да кажем на поливна система, които да определят почвената влага. И така може да се полива избирателно, в зависимост от почвената влага. Ето още един такъв сензор, който е монтиран на една такава приставка, която може да се монтира на обработваща техника. Има инфрачервен сензор, който определя органичния въглерод в почвата. Има друг сензор, който определя температура и електропроводимост на почвата. Това може да се сложи на някаква техника и по време на обработка да се получи едновременна информация за тези параметри за състоянието на почва. Има вече много различни такива инструменти, просто някаква идея да имате за приложението. И сега искам да ви покажа сайтовете, които видите как се работи с тях. Значи, това е този сайт на Института по устойчиво развитие Европейски институт към Европейската комисия, който ни дава такава информация за почвена влага и така нататък. Ако искаме почвена влага, съответно, ето тук да кажем, се вижда България. И сега, например, аномалии в почвената влага, искаме да ни генерират. И сега ни дава карта с, това е третата десетдневка на октомври. Последния ден, това е на 6 ноември състоянието. И така може да виждаме тези неща. Ето тази програмка One Soil. Съответно си очертаваме полето, което ни интересува. Да кажем, ако искаме да не сметне някаква торова норма, избираме си, да кажем, калий и фосфор. Дава ни три зони в зависимост от състоянието. От тук може да си изберем каква култура искаме да отглеждаме. Да кажем чмик. Тук си указваме какъв добив искаме да получим. Съответно, предните години какви култури сме отглеждали на това място. И ако попълним тази информация, ще ни сметне торовата норма. От тук, ако покажем каква машина имаме, трактор, може да ни генерира
файл, който да използваме по-нататък при торенето на този ремонт. По същия начин имаме за сеидбена норма може да се сметнем давани метеорологични данни на района в момента, температура, влажност, валежи и така нататък. Така че това също може да се използва като програмка. Това е сайта на Коперникус. Избираме си продукт. И параметър, който искаме да определяме и да получим информация. Отваря ни се карта на Земята. Тук може да увеличаваме, да намаляваме, да ходим напред-назад по картата. Очертаваме си някакъв район, който ни интересува, да кажем този, даване географските координати, началната, крайната дата, съответно търсим какви продукти има за това място, съответно датите, началната и крайната дата. Значи казва ни, че имаме 549 продукта за 549 десетдневки, които можем да използваме и си генерираме съответно картата с вегетативните индекси за или параметъра, който ни интересува за съответния участък. Така може да работим с тези продукти. Всички тези неща са свободни. Някои от тях искат просто регистрация, но информацията от тях може да се ползва свободно. И благодаря за вниманието. Да дадем думата на асистента Морлова. Професор Атанасова, благодарим за интересната тема. Да дадем думата на асистента Морлова да представи авангардни технологии при мониторинг на лозя. След подробната лекция на професор Атанасова, аз само имам да допълня някои неща, конкретно в нашия случай, защото знаете, че всички тия технологии, модерните, прецизното земеделие и интелигентното растениевътство, когато навлизат тук в България, конкретно навлизат първо при зърнопроизводителите, така че новото при нас е, че пробваме заснемането с дрон и монтирането на автономна метеостанция и на лозово насъждение. Целта на националния проект е, той има много цели, но основно те са да се проведат научни изследвания за създаване на модели, за роботизирани технологии, дигитални методи на диагностика и прогноза, където всъщност ние участваме. Да се използват сателитни изображения, дигитални методи на диагностика и прогнози и управление на производството. И това нещо да бъде въведено при всички култури, не само при зърнено-житните и полските култури. Участваме в проект, който е работен пакет 1-2, в случая с лозя.
задачите, които и целите, които ние сме си поставили за времето, в което ще протече проекта за трети години, са топографско заснемане на всяка една година на лозовия масив, като бяхме задали по 6 заснемания, т.е. за всяка фаза от вегетацията, но се оказа, че няма да можем да си го позволим финансово, затова сме свели заснеманията до 3. Избрали сме експерименталните и контролните зони, понеже лозето, на което аз работя с моя научен ръководител, е частно лозе, така че ние няма как да обхванем цялото лозе от 220 декара. Следователно сме си избрали контролни зони, от които имаме... работим първо с два сорта, да кажа, Каберне Франк и Сира. И имаме по 3 варианта на, от всеки един сорт. Единият ни сорт с Каберне Франк. Имаме избрани по 90 лози, които са без провеждане на зелени резидби. На другите 90 прилагаме зелени резидби и нормираме и гроздове. Имаме и контролна зона, която е без нормирани и без зелени резидби. Нашата цел в случая е да проследиме какво влияние ще окажат зелените резидби върху качеството и количеството на грозди и на вино, защото ние завършваме процеса и винифицираме нашите проби, нали, всяка една по-отделно, и работим съвместно с Института по лозарство и винарство в Плевен. Благодарение на проекта успяхме да монтираме метеостанция, която е автономна. Малко по-нататък ще ви покажа какво точно показва тя във всеки един момент. Мултиспектрални камери сме заложили, но все още не сме ги поставили, защото средствата са разпределени по такъв начин, че може би до година ще успеем да сложим и мултиспектрални камери. Идеята е те конкретно да наблюдават лозата, т.е. не общо целия масив, а да бъдат насочени към определени лози. Вегетационния индекс го заснемаме с дронове. Фенофазите, това са нашите отчитания вече чисто лозарските, показателите на действителна родовитост, провеждаме си зелените резидбени операции, нормираме се гроздовите и след това имаме доста анализи, и химични, и механичен анализ правим. Няма да се спирам подробно на тях. Сега, прецизното земеделие и интелигентното растениевъдство са доста подобни. Защо? Защото те всъщност се препокриват. Ако прилагаш прецизно земеделие, значи при положение, че обработваш всички тия данни, които са ти налични от Internet of Things или тия дигитални данни, които получаваш, ти всъщност прилагаш интелигентното земеделие. Във всеки един момент можеш да измерваш и температура, и да си наясно каква е влажността, примерно на въздуха, защото това е изключително важно при лозата. Има разработени модели за болести, които алармират при възможност от зараза. Тоест, да речем, условията предразполагат да се развие мана. Тия модели за болести
могат да ви кажат в рамките на колко време и какъв процент от вашите растения ще бъдат заразени. В момента знам, че има разработен модел, но само за пшеница и за ечемик. Има и всъщност и за лозя, но обхваща само мана и черно гниене, което съвсем не е достатъчно за производителите на грозде. За овощните градини не съм запозната с какви модели и за кои точно овощни видове става въпрос, но мисля, че се работи по... Работи се за създаването и на модели за болести при овощните видове. Нашата метеостанция, която инсталирахме, понеже тя е в рамките на 2 години с добавени сензори. Първата година сложихме основните сензори, като тук имате данни по всеки, във всеки един момент, т.е. от 24 часа се обновяват данните. Има експорт на данни, които бихте могли да изтеглите месец назад, година назад, 2 месеца назад. Имате прогноза, която ви показва в конкретно и за вашето място, защото знаете, че примерно като гледате прогнозата, ще вали след 2 часа. Ами да, ама то не вали, защото климатичните условия първо са много изменени и не може да се даде точна оценка на климатичните условия. А когато имате метеостанция, тя конкретизира точно за вашето място и можете на 1, на 2, на 3, зависимост от това колко голям ви е парцела, понякога има земеделци, които си слагат и по 2 и по 3 станции. Скоростта на вятъра също е важна при прилагане на растителнозащитни мероприятия, т.е. ако вие сутринта сте решили, че днес е време да пръскате, да, ама то много духа. Ще знаете, че изобщо няма да можете да пръскате днес и може да го отложите за друг ден по-подходящ. Температурата на въздуха, точка на оросяване имаме. Температура на почвата на 30 см. По принцип има и сензори, които могат да заложат и до 60-90 см. Само, че в нашия случай, понеже почвата там е, меко казано, няма как да се заложи на 90 см, затова успяхме само на 30 см да отчитаме температура на почвата. И това беше решаващото за нас, специално за този сензор, защото по време на вегетация нали, лозата има нужда от една температурна сума, която да събере, за да бъдат технологично зрели зърната, т.е. да бъдат готови за винификация. Но ние имахме температурната сума, но отиваме на място, мерим захари и се оказва, че гроздото още не е готово. Тогава, като върнахме назад да видим данните от метеорологичната станция, видяхме, че температурата на почвата в рамките на предишни 2 седмици е над 30 градуса на тази дълбочина, на 30 см, което не наведи на мисълта, че всяка една физиология просто е спряла, така че няма как гроздото да озре и да събере достатъчно захари. То също се влияе от температурната амплитуда, която е вечерта и през деня. И по този начин можеш да прогнозираш кога ще е готово за бране, т.е. кога ще достигне технологична зрялост. Водното съдържание на почвата е от валежи, но част от него не остава в почвата, така че ние имаме и друг допълнителен сензор, който
ни показва водно съдържание в почвата плюс валежа и само водното съдържание в почвата. Тук, понеже нямаше как по друг начин да сложа снимката, се преповтарят, но имам и лист на влага. Аз често го ползвам това, за да знаеме дали ще има опасност от зараза при лозята. Листната влага, атмосферната влажност и температурата на въздуха са решаващи в този случай. Посоката на вятъра отново има. Тук напрежението от слънчевия панел, това е на самата метеостанция. Вегетационният индекс, по който ние се ориентираме за здравната на растенията, варира от минус 1 до 1. Като тук имаме разлика в цветовете. Малко ще ги видите при нас какви резултати показа. Но когато говорим за здрави растения, вегетационният ни индекс варира от 0,66 до 1, близо, ако греша, професор Атанасова ще ме поправи. Сравнително здрави растения са от 0,33 до 66. И когато имаме различно от зеления цвят, т.е. имам към оранжево, кафяво или червено, означава, че растенията имат някакъв дефицит, стрес, недостиг. Това са ние снимките от облитането с дрон. Това парцел, който виждате, всъщност са разположени нашите опитни лози, като тук имаме и надморска височина и ние сме ги съсредоточили горе в по-високата част. И попадаме в жълто-зелената зона, така мога да се изразя, понеже тук вече имаме един друг сорт. Ние сме тук в горната част. И NDVI индекса ни се движи на максимум около 0,62, т.е. здравите растения. Тази снимка е правена след юни месец или юли. Т.е. тук вече имаме нарастване на зърната и отиваме към озряване. GNDVI индекса, знам, че те се допълват взаимно. Единият е малко по-точен от другия. Отчита фотосинтетичната активност на растенията. Имаме листен хлорофилен индекс. Тук вече се доближаваме към червената зона в лозовия масив. МКР индекс, нормализирана разлика. Водния индекс, понеже лозето е без напояване и тук се светиме в червено. 2021 година и 2020, конкретно за района, в който е лозото, бяха изключително сухи години. И това също оказа много голямо влияние и върху добива, и върху качеството. Общо взето валя не точно тогава, когато трябва да вали, защото при лозата има една специфика, че когато е поливно, разбира се, за да натрупат повече захари и антиоксиданти, поливките се спират поне един месец преди да се обере гроздето. И при нас не се случи съвсем така, поне с валежите. Заваля, оттам
спря нарастването на захарта и доста се забавихме с прибирането на грозото. Отделно температурата на почвата оказа влияние. Това са измерванията от Вари индекса и зоните на развитие. Значи с червено са обозначени зоните, където има проблем. Било то в почвата или от водната запасеност. И тук от оранжево към жълто и към зелено ние попадаме в зелената част, но нямаме отношение към самата технология на отглеждане, защото бяхме лозото, с което ние разполагаме в Тракийския университет с много по-малка площ, в случая нямаше как да ни свърши работа. Затова се насочихме на частно такова. И собствениците имат информация за това, което се случва. Съответно, те ще се вземат мерките, но тук в тази червена зона попада един сорт, който при озряване след седмица-две целия изсъхва. Та сега ще се търсят причините. Тук имаме проблем с почвата според нас, но ще се направят и други анализи, за да бъдем сигурни да се вземат съответните мерки. Това беше накратко презентацията. Благодарим асистента Морлова. Доцент Беев, давам ви думата да представите вашата тема. Здравейте на всички. Сега, след представенията на професор Атанасова и асистента Неморлова, аз накратко ще ви представя цялата програма, и, която е свързана с интелигентното растениеводство и какво всъщност се занимават колегите от различните университети, от различните партньорски организации, влизащи в тази програма. Тук доста подробно бяха разгледани част от целите. Идеята на цялата програма, която се нарича интелигентно растение. Идеята на цялата програма за интелигентно растение растениевътство е всъщност да се разработят различни дигитални, базирани на интернет технологии, роботизирани технологии за производството на растениевътна продукция. И освен това да се изгради или да се видят какви са тенденциите в изграждане на инфраструктурата на интелигентното растениевътство. В тази връзка самата програма е разделена на 4 компонента. В първи компонент влизат колеги, които се занимават с роботизирани технологии, авангардни технологии за мониторинг и отглеждане на културите, инфраструктура на интелигентното замедение и сравнителен анализ на възможностите на така наречен интернет на нещата, безпилотните летателни и роботизираните технологии. Конкретните дейности, в които участва в случая Тракийски университет с неговия факултет по техника и технологии в Ямбол, това, което работят, за работен пакет роботизирани технологии, например да се изчислят различни зависимости
при видове за вой, на празен ход, ивица на завиване и така нататък, на различни машинотракторни агрегати, с което, нали, се цели да се оптимизира процеса на обработка на земеделската земя, при което да се намали количеството както на изпусканите емисии, газови емисии, така и да се оптимизира по някакъв начин сега във връзка с тази енергийна криза, да се оптимизира разходът на горива. Сега сменили се екрана. Да, наред. Добре. Тук има едно кратко описание, какво всъщност е извършено, изчислено от колегите. Най-различни варианти са направени при различни по размери, по форма полета, като е взето, т.е. намерено е така едно оптимално решение на този проблем. При следващата научна задача, която е разработване на алтернативни технологии за дистанционен мониторинг, професор Атанасова се спря доста подробно какви са възможностите на този вид мониторинг, като в случая са се спряли колегите да се изследва точно продукцията от домати, която е отгледана оранжерийно и са успели чрез такива недеструктивни методи да определят какво е качеството на продукцията, съдържанието на сухо вещество, аскорбинова киселина и така нататък, други, които са важни за качеството на този тип продукция параметри. Въз основа на тези резултати са се сметнали различни вегетативни индекси, направени са база данни за определяне на различни параметри, даващи информация за качеството на продукцията, при което нали се постигат едно така намаление всъщност и на усилията, които трябва да се положат и на изследванията, за да се следи кога качеството на продукцията е най-добро. Колежката Емурлова подробно ви описа какво е извършено по отношение на лозовите насъждения. Тук няма да ги повтарям. Допълнително едно ново направление, което все повече навлиза в земеделието, особено с така липсата на обработваема и намаленето на обработваема земеделска земя, влошаване качеството на почвата и така нататък. Това са акваподното производство. В случая колегите, занимаващи се с това нещо, са изследвани как могат да се определи качеството на растителната продукция в зависимост от използването на различни спектрални характеристики, като тук основен проблем е, както и в останалата част на растениевъдство, това са гъбичните заболявания, тествани са различни гъбни патогени, които са важни за аквапонното производство, и
съответно е направен опит да се разграничи здравата и лекарствената от некачествената продукция въз основа на различни спектрални характеристики. Друг проблем, с който възниква, това са особено сега според така нашумялата зелена сделка, това са количеството на парниковите газове, които се отделят от аграрното производство, особено от животновътството, но включително и от растениевътството, и по какъв начин могат те да бъдат намалени, при което се изпитват различни методи за определяне на парниковите газове, на парниковите емисии, изпускани при отделните производства, което да става дистанционно чрез дронове или различни роботизирани системи и съответно какви мерки могат да се предприемат за тяхното намаляване. В случая тук се прави сравнение между конвенционалното измерване с такива мултипараметрични уреди на газовите емисии, сравнено с, например, измерването чрез някои летателни апарати, като дронове, снабдени с други уреди. Следващия компонент на програмата се занимава с диагностика и прогноза, в която да трябва да се използва изкуственият интелект. Разделена е на няколко дейности, растителна и почвена диагностика, използване на данни от наблюдение на Земята, това за което говори професора Данасова, и използване на данни от специализирани платформи за подбор на растения с комплекс от различни ценни признаци за улесняване на растителната селекция. В случая при нас са проведени различни теренни проучвания на ягодови насъждения, които са отглеждани открито и оранжерийно производство, като са направени различни сравнения между двата типа на отглеждане. Изследвани са листни проби на терен чрез установяване на NDVI индекса, недеструктивни спектрални измервания за получаване на цифрови изображения на плодовете, които след това биват определени според своето качество. Направени са лабораторни изследвания за захарно съдържание, както и на други вещества, като общи фенолни, флавоноиди, антиоксидантна активност и така нататък, след което са сравнени с спектралните методи за анализ и са получени калибровъчни уравнения, които подпомагат определянето, съдържанието на захар и киселинност и така нататък плодове от ягоди, вече даващо възможност качеството на тази растителна продукция да бъде оценено директно на полето, без да се извършват или да се изискват специализирани лабораторни изследвания. Четвъртия компонент на тази програма вече се занимава често с бизнес идеи и с това как могат различните дигитални системи да се използват за развитие на селското стопанство, по-конкретно на интелигентното растениевътство,
на основа на база данни, получени отново чрез различни дигитални системи. С това накратко мисля да приключа моята презентация. Благодарим, доцент.